Дефилето продължава с марката Етере и нейната колекция за сезон есен-зима 2005-2006. Марката Етере отново ни изненадва с креативната си визия. Винаги търсещи и изразяващи модата, такава каквато я виждат и този сезон. Саката са ултра вталени и къси с женствено отворени ревери, а полите с дължини около коляното носят духа на 50-те и 60-те години. Панталоните са различни по вид, прави, разкроени с баски в талията и бридж. Използвани са характерните за тенденциите материали – вълна, кашмир, кадифе и коприна в миксове и комбинации. Акцентите падат върху щампите от злато върху вълна, намачканите и състарени ефекти на платовете, множеството метални копчета, декорации и бродерии. Плетивата и аксесуарите допълват изцяло колекцията и придават завършен вид. Дизайнер на Етере е Емилия Костова. Етере. Есен-зима 2005-2006.
música sabrosa, la gente que goza, esto es para ti. Como una rosa, rica, sabrosa, la gente que goza, esto es para ti. Етере, дизайнер Емилія Костова.